следващата Павна Странджанска песен. Първият е специален поздрав за всички гости, уважили домакина Колю Кузманов. Нека да е жив и здрав той и цялото му семейство. И след така да насъбира. Също така писата звучи специален поздрав лично от мене за професор Чапкънов. Да е жив и здрав. Стояние ходеше из бахча и зелен вида.
и ми в тез ми те не казваш пътодор към дома лежи стоа я не и мълчи твой ти се в тез ми го Благодаря.